Здравей! Аз съм Иван Калев и днес ще разгледаме как ще ти е полезно практическото обучение магически огледала. Кога за последно се вгледа в себе си? А кога за последно чу другите какво ти говорят? Ето това ще получиш на магически огледала. Първо да видиш твоя образ за себе си и как те вижда другите. И дали има съвпадения. Това нещо ще ти помогне да си изградиш по-обективна представа за самия себе си. Как да действаш и как да се отнасяш в живота. Защото хората, които ще ти дадат обратната връзка, са също на твоя път. Искат да ти помогнат. За повече информация в следващия епизод или на сайта. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.